В читателския ни клуб четем сега тази книга на Фредрик Бакман, Моите приятели. Фредрик Бакман е един от любимите ми автори, защото в неговите книги винаги има дълбоки послания. Току-що прочетох страница с един много интересен цитат, ще ви го прочета. В живота може и да сме врагове, но щом се изправим пред смъртта, виждаме истината. Ние сме един биологичен вид. Другите хора са всичко, което имаме на този свят. И където отидеш ти, там ще отида и аз. Колко вярно е, като се замисля, че наистина в смъртта всички ние сме равни. Каквито и да сме по произход, по доброта, по характер, по привилегии и богатства в този свят, в смъртта всички сме равни. Защото смъртта, както знаем и от писанието, тя е естествена последица от нашето греховно естество. Но в живота, отвъд смъртта, в истинския живот, който ни е обещан от Бога, там имаме нужда от привилегия. И тази привилегия нашият Господ Исус Христос ни я даде щедро. Привилегията да живеем, и това е нещо, което можеш да избереш, защото не всеки ще избере живота. Много хора няма да изберат живота. Но искам ние да сме от тези, които ще го изберат още тук на тази земя. Защото докато сме живи на тази земя, е нашето време за избор. Да изберем истинския живот след това, подарен от Христос. Нека да си мислим за това. Както днес се замислих, наистина ценно е това, което ни е подарено от Бога.